българи. Искам да ви разкажа за златния век на България и за великите дела, постигнати тогава. Това е заслуга на целия ни народ. Моят баща, княз Борис Михаил, прие християнството и покръсти българите през 865 година. Много църкви и книжовни школи бяха построени в столицата Плиска. Тя се превърна в център на духовността. Княз Борис се грижеше да остави мъдри завети на своите поданици. А аз всеки ден бях с него и поглъщах мъдрите му слова. Той ме учеше на благочестие и разсъдливост. Искаше да бъде уверен, че всички негови синове ще последваме пътя му. Когато възмъжах, аз бях изпратен в прочутата Магна Урска школа в Константинопол, за да изуча по-добре науките на своето време. Потопих се в риториката на Демостен и Аристотел. Научих гръцки до степен, че бях наричан полукръг. През 888 година се върнах в България. Заселих се в Преславския манастир, за да продължа обучението си. А след година моят отец, княз Борис Михаил, се посвети на Бога и се оттегли в манастир. Той остави княжеския трон и го замени с монашеска килия. Но преди това князът постави на трона своят първороден син и мой брат Владимир. През 889 година моят брат застана начело на България. С дълбока тъга и скръб споделям, че още от началото Владимир започна своеволно да нарушава заветите на баща ни. Възгордя се твърде много. Постепенно се потопи отново в тъмните води на езичеството. Народът беше потискан. Всичко това достигна и до княз Борис Михаил, зад манастирските стени. Той разбра, че е негов дълг да помогне на България и на народа си, който безкрайно го уважаваше и почиташе. Възрастният княз-монах излезе и отстрани Владимир. Наказа го заради извършеното предателство. След това княз Борис изпрати свита да ме повика от Преславския манастир. Беше ми предадено, че е настъпил часът да застана начело на България. Той отново ми преподаде своите завети за закрила на отечеството и на християнската вяра, за грижа за всеки един от поданиците. Аз, княз Симеон Български, реших да преместя столицата в Преслав, да изградя един нов град, който да бъде славен за своята красота и величие. Посрещнах Наум и Климент Охридски, учениците на светите братя Кирил и Методий. Те спомогнаха за създаването на такива богословски и светски произведения, като Шестоднев на Йоан Екзарх, Азбучна молитва и Проглас към Евангелието на Константин Преславски, за буквите на Черноризец Храбър. Всички те преподаваха мъдростта си на множество свои нови ученици. Столицата Преслав стана център на културата и писмеността. България се развиваше духовно и книжовно.
Народът крепнеше, като пишеше и четеше на своя език. Но външните врагове не спяха. Те решиха да посегнат на България. Започнаха войни с маджари и румеи. Византийският император Никифор Фока поведе армията си към нашите земи. Но, когато видя силата на българите, той поиска мир. След това, аз и моите поданици победихме армията на император Лъв VI. А аз се насочих към превземането на най-великия град на своето време – Константинопол. Беше му наложена обсада. Тогава византийците помолиха за милост и пощада. Съгласиха се да плащат данък на България. Сръбското княжество също призна силата на българите и се възцари мир между нас. Междувременно византийският патриарх призна България за царство и получих царско достоинство и титла. Така, родината ни достигна своя апогей. След години на мир, Византия отново започна да поглежда към нашите плодородни земи. Император Лъв Фока започна настъпление. Освен по суша, той беше подкрепян и от морски флот, който акостира в Несебър. Битката се случи при Ахелой през август 917 година. По Божия милост и с духа на своите поданици, ромеите бяха напълно разбити. Оставих България като една от най-големите, велики и мощни държави през това време. Единственото мое желание беше българите да живеят в благополучие и мир. Към края на моето царстване, част от войските ни бяха победени от хърватите, далеч в Босненските планини. Но сключихме мир, който беше достоен за България. Усещайки своя край, аз оставям своя син Петър за цар на българите. Зная, че този велик народ ще пребъде през вековете. Въпреки трудностите и изпитанията, които биха го сполетели. Обичайте България!